Господин Пецев, с какво се занимавате сега? Пишете ли още романи? Докъде стигнахте? С много работа се занимава. Човек в такова време живееме, че трябва да занимаваш с много работа, ама файда от нищо. Вярно е, че удоволствието, което така си доставям с писането на романи, да ги наречеме, е голямо. Никога не съм мислил, че така приятно мога да си прекарам времето, защото написването на една книга е едно приключение и аз го преживявам преди читателите след това да влезат в него. Издадох първия том преди няколко години на трилъра Тумулус. Кръвна линия се казваше първия том. Преди няколко месеца приключих целият проект. Оказа се, това, което бях предвидил, малко повече излезе. Малко по-голям залък излезе той, който се опитах да хапна. И се получих още 3 тома към първия. Готови са. Лошото е, че колко повече материал е, толкова по-трудно се финансира издаването. И в момента съм в процес на търсене на хора, с които бих могъл да издам тия 3 тома. В интерес на истината, да, съм го да се чете от хора, любители на такава литература. Казаха добри думи. Въпреки че аз от тях очаквах повече да кажат къде не е успял автора. Нямаше някакви забележки, което ме изненада приятно. И съм в една така предстартова треска пред издаване на тези 3 тома и срещата на тая литература с читателите. Между другото, докато чакам, започнах и нов проект, който е свързан с нашата история, на нашия край. Върви доста добре и бързо. Какво ви вдъхновява? То не може да се каже какво точно и откъде идва вдъхновението. То е, може би, вродено. Да наблюдаваш, да анализираш и да се опиташ да кажеш нещо. В крайна сметка и това е една позиция, която човек по една или друга причина му се отнети възможностите да бъде в някаква друга позиция, решава да се довери на хартията. Както се казва, Шилов турба не стои, лутомора няма. За новия проект нещо повече може ли да ни разкажете, някакво работно заглавие? Работното заглавие, мисля, че това ще е заглавието, е Габерова шума. Има един смущаващ факт, че Хайтов има подобно заглавие на негови разкази. Те са Шумки от Габър. Това все още така ме притеснява, но мисля, че в крайна сметка ще надделее, тъй като това заглавие, Габерова шума, върви в мене с тая идея от 20 години. Още тогава си тръгнах с това заглавие. Това беше един документален разказ на човек. Това е истински герой. Този документален разказ си носеше името Габерова шума. Далече преди 98 година, когато Хайтов издаде от Шумки от Габър, е това заглавие. Но то е издадено, моето все пак е документален разказ, който мина в радиоформа. Това е без значение, в крайна сметка. Случая, който вътре се преразказва, е така наречения Петрички инцидент през 1925 година, когато гърците нападат българската граница. Знае се, тогава войска няма, Ньойския договор блокира всичките така възможности на държавата да се защитава. Единственият шанс е гражданското опълчение. И тогава хората от Петриш, заедно с хора от ВМРО и хора от Горна Джумая, от Дупница, от Кюстендил, от Самоков, застават на границата и бранат града. Интересен е героя, защото той е един от организаторите на тая отбрана.
от страна на гражданството, не от страна на ВМРО. Той е много колоритен, езика му е много колоритен, той е диалектен език от нашия край. Разказът е много динамичен и завладяващ и показва как, каква сила, какъв патриотизъм, какъв дух е владеял хората само преди 100 години. Нямах намерение да развивам този разказ в по-голяма форма, но като че той сам си се развива. И сега за сега и на мен ми е интересно да се срещнам с този герой, защото пишейки откривам редица други негови черти, които идват спонтанно. Това е. Основната му теза е, че змия в шума не се лови. И Господ прощава, ама народа не. Така че на тези жестокости, които са проявявали гръцките народни отряди тогава и гръцката армия при прогонването и при прочистването на българските територии в Егейска Македония от, от българщината, срещат един отпор в Петрич, десетина години по-късно, много сериозен. Така се брани граница, като тези хора в ония години. И така се брани дух. И затова този герой сега ми е интересен, въпреки че се връщам към него след много години и го правя част от една книга, която ще съдържа и други разкази, някъде около 7-8 разказа, 4 от тях са написани, издадени са по-рано в друга книга, която се казваше По горнилото. Към тези 4 сега прибавям още 4 и ще стане така едно, според мен, един сериозен сборник. Печели ли се от писане? Печели се самочувствие, печели се удовлетворение, печели се голямо богатство. Богатството да се чувстваш човек. Иначе, ако говорим за финансов, някакъв комерциален, така комерциална част, трябва да се каже, че на този етап не. Издателствата не проявяват, не че не проявяват интерес. Аз не съм потърсил за сега такива издателства, които да са значими. Все пак малко по-скъпо е издаването при тези издателства. Работа с Благоевградското издателство на Митко Шалев и Ерин Пирин. И аз имам издателство, което се казва Стримон Прес. Така че не търся в това печалбата. Нуждая се от финансова подкрепа, за да издам тия неща да стигнат до хората. Ако големи издателства проявят интерес към този вид литература и им е интересно да го издадат, тогава вече може да говорим за някакви договори за авторски права, за пари, за някои други неща. Но смятам, че по света, в нормалните държави, добрата литература носи добри приходи. А трилърите е модерно в световната литературна практика. Това са бестселери, които носят сериозни приходи. Но не за това мечтая в момента. Не ви ли липсва журналистиката? Това също е журналистика. Това ми е образованието, това ми е призванието, според мен, така си мисля. Каквото съм могъл, съм направил, продължавам да правя. Даже сметам, че в момента съм много по-работоспособен и много повече неща бих могъл да направя от това, което съм правил. Сметам, че сега носа повече от себе си, информация, повече мъдрост, повече възможности за коментар, за по-точни коментари. Така че не съм се отказал от журналистиката, тя не ми липсва. След това аз мога да кажа, че журналистиката, която упражнявам, и публицистиката, и писателството, са независими дейности. Не зависи от никой. Казват независим човек, нищо не зависи от него. Да, това е положението. Но не се считам извън борда от гледна точка на журналистиката, нито от гледна точка на политиката. А как се промениха медиите през годините?
Така както се промени обществото. Медиите не могат да бъдат нещо по-различно от обществото. Общо взето, те стъпиха на друга платформа и платформата е манипулацията. И вече медиите не са за масово осведомяване, както бяха, а за масово манипулиране. И добре се справят с тая задача. И без това обществото е в смут и хаос, медиите допринасят немалко в тая си, в своята си така дейност в тая посока. Има, на времето имаше един вид, когато една компания се събира на ракийка, в началото един говори, всички слушат. След това се разделят по двойки и накрая всички говорят, никой не слуша. И след тая последна фаза настъпва хаоса, кой успява да се прибере, се прибира, който не успее под масата. Сметам, че обществото ни е пред такъв хаос. В момента всички говорят, никой не слуша. Така че няма как да избегнем катарзиса. А защо се появиха толкова много интернет издания? Той е феномен, на който аз не мога да отговоря. Може би в частта си поръчкала журналистика всеки се мъчи да обслужи нечи интереси, да получи нещо, някаква част от баницата. То има една българска поговорка: баница сънуваш ли, яш. И мислят, че то е интернет и тези издания са точно това. Сънуват баницата и тръгват да ядат. Това е според мене. Не се е повишило нивото на творчески възможности на хората в България, просто творчески невъзможности. Всеки мисли, че това е лесно и се прави лесно. И както и в политиката, всеки мисли, че това е лесно и се прави лесно. И като погледнеш кой те управлява и си викаш, а защо и аз да не мога, и аз мога тая работа. Имаме добри журналисти. Тези, които са добри, попадат по течението на плащанията, които са в момента свързани с това да се манипулира българското общество, да се прокарват определени тези на новите приятели. Той е моя герой от петичката защита, каза: имаме приятели, оники ни ранат и ки ни бранат. Арно е да имаш приятели, ама да си одиш на гости, на вонка. Дома всеки да си знае неговото си. Доста от колегите, добрите журналисти, се подчиниха на логиката на приятелите, които плащат. И в крайна сметка, който плаща, той поръчва музиката.